водачи на листи на Обединени патриоти от партия Национален фронт за спасение на България. Бургас. Валери Симеонов. Варна. Валентин Касабов. Видин. Росен Живков. Кърджали. Христо Деянов. Перник. Георги Манев. Пловдив. Славчо Атанасов. Пловдив област. Борис Ячев. Разград. Димитър Димитров. Сливен. Петър Петров. Смолян. Владимир Гърбелов. София. 23-ти избирателен район. Валери Симеонов. На 26 март. Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО с номер 17. Гласувайте за Обединените патриоти с номер 17. Николай Маринов. Втори в листата на коалиция Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО в Плевен. Преференция номер 2.